основно. Това очевидно се разминава поне от 8 до 10 случаи с Там къде се намира това жилище, за което давате пример? Защото аз съм собственик на жилище 65 квадрата и плащам по-голям данък, само да ви информирам. Това, което вие казвате. Да, за това ви питам къде се намира жилище. Имам пари, това извинявай. Записваш ли в момента? Ми да, защото... Мисля, че едно предположи има... Няма си има, няма проблем като това. Мисля, пак малко значително. Да, камера, като обществено място сме. Какво проблема? Нещо имате да криете. Наслушахме сме колко сме икономически център и колко се развива град, колко се богати хората. Нещо ви е срам да казвате. Нищо не заведене дело. Дело, че имам обществено място, окей. Където е жилище? Ако не публикувате. Има и отстъпката, която се ползва. Отстъпка на 30 април 5%. Господин Георгиев, вие ли ще ме съдите? Че снимам обществено място. Държаш ли да ви отговоря? Да. Ама аз не държа. Имаш ли въпрос? Нямам добър адвокат, не се предоставя. Познавате се го. Димитров, имаш ли въпрос? Не, се налага. вие сте ясни всички. Ако няма повече въпроси, тогава ме гласуваме. 278, който е за, 78. Всички са ясни, но някакво се кажеш така, но не е хубаво да се държи, защото това е едно глупаво детско поведение. Вие сте ясни, пък ние не си ясни. Защо? Да се снима в момента. Къде точно няма това? Къде точно няма това? Чакай, ма, кой нищо не може? Дай си ми телефона, бе! Дай си ми телефона, бе! Дай си ми телефона! Дай си ми телефона, човек! Как ще бой, бе, човек? Дай си ми телефона, веднага!